Над 100 производители на екологично чисти храни и биопродукти от цялата страна разположиха щандовете си в центъра на столицата. Улица Оборище се оказа тясна за столичаните, желаещи да си купят млечни продукти, мед, месо, билки, подправки и сладко директно от производителя. Ами приятно сме изненадани. Надявам се хората да оценят това, което сме направили, защото нашите продукти са фермерски. Ние имаме животни, овце и крави. И в фермата имаме и преработвателно предприятие, регистрирано по закон за храните, и предлагаме тези продукти на вас. Имаме директен достъп до продукти, може да продаваме директно. От нашите животни правиме сиренето и го продаваме директно, както е в този пазар. Е, такива пазари искаме ежеседмично. Ами предимно гледаме да плодовете да са от Балкана, горски плодове, защото ние си живееме в Чипровци. А иначе технологията е така, както моята баба го е правила. Нищо по-различно от това. Ние наистина сами си ги береме, не купуваме плодовете и правиме малки количества. Не само количеството, но ние сме наистина сами си ги правиме. Така както ние, така и нашите колеги с малките мандрички, ние си работиме. Основно, дори и да имаме някой работник, не покрива всичко. Значи, от какво се познава един биосертифициран продукт? От номера на сертификата. Значи, тук на всичките нас, освен че има така наречения знак за биологично, отдолу има номер на сертификата. Освен производителите на храни, на пазара имаше работилници за фермери, музика и добро настроение за всички.